Верният път е само един, а погрешните хиляди. Ако сърцето ти е пчелин, раздай от меда на безкрилите. Нашата ръководителка наистина беше пчеличка от кошера на уникалния български фолклор. Чаровна жена, любаща майка и съпруга, в същото време пазеше в душата си резерват от човешки добродетели. Тя притежаваше завидно трудолюбие, изпипваше всичко с абсолютен професионализъм. Нейният перфекционализъм ни донесе много отличия и първи награди. Ще чуете песните «Тъче Донка» и «Засвирали са дойне». Похвали се добър юнак, с нощи съм мамо седяла. И тя беше първият човек, който развя знамето. И ние ще го развееме днес на този концерт.